Пети ден търговският регистър не работи. Проблемът е от миналия четвъртък, а министърът на правосъдието Цецка Цачева, чието ведомство отговаря за него, сезира прокуратурата, ДАНС и МВР. На сайтът му продължава да стои съобщението, че регистърът не работи. Според адвокат Александър Кашъмов от програма Достъп до информация, сривът на системата е доста подценен и препоръчва в момента да не се извършват търговски сделки между фирми. Категорично не мога да посъветвам никой да прави каквито и да е сделки. Дори не само с недвижими имоти, но каквито и да е други сделки с фирми в момент, в който няма начин да бъде удостоверена достоверността на фактите, свързани с тази сделка. Самата информация за това, защо не работи търговския регистър, също е противоречива. Тиражират се версиите за технически срив, а агенцията по вписванията заяви, че няма да бъдат изгубени данните от него. Въпреки това, съмненията на експертите остават. Стои въпроса дали е вярно това, което протече като информация, че има опасност да бъдат изгубени данни, да бъдат унищожени данни за определен период. Това означава, че за тези досиета на търговци ние не можем да сме сигурни в актуалността на данните. Тоест проблемът е по-сериозен, отколкото се представя чрез мълчанието на институциите. А най-лошото според Кашъмов е, че този прецедент търговският регистър да не работи толкова дълго време в 11 годишното си онлайн съществуване, води до подозрения за нередности. За съжаление, всеки подобен прецедент създава опасности от измами, опасности от несигурност на оборота, опасности така да се случат неща, които след това са или невъзвратими, или много трудно възвратими. От агенцията по вписванията заявиха, че се работи нормалният достъп до регистъра да бъде възстановен на 15 август.